Нези двамата попитах в колко часа ще дойдат. Не знам. Ми харесват много, особено мъжът. Добре, скъпа. Артър, казах, че не ми харесват особено. Виждали сме ги само веднъж. Ужасен човек, наистина. Значи нито за миг не спря да разказва истории, вицове и какво ли още не. Сигурен съм, че чудесно ще се справиш с тях, скъпа. Тя направо никога не си. Колко часа пристига? Ами, около 6. Че самия не смяташ ли, че са ужасни? Ужасни! Просто ужасни! И не мънкай, а говори като мъж! Вече е късно те не поканата си. Толкова са ужасни, че повече няма на къде. Що ми покани тогава? Много добре знаеш защо ги покани. Заради бриджа. Това е всичко. Играта ме несъмнено първокласна и залага прилични суми. Най-вероятно същото мислиш и ти в крайна сметка. Разбира се, аз... Слушай, ти не по-зле от мен разбираш, що за хора са. Глупави и амбициозни млади хора, които смятат, че само защото добре играят бридж, могат да проникнат навсякъде. Сигурен съм, че си права, скъпа. Обаче, те не разбирам защо... Колко пъти вече поставям защо? Защото искам поне веднъж и ние да направим една сносна игра. Веднъж и ние, до душа ми е дошло да играят на кадърници. Само не разбирам, защо тези хора трябва да идват в къщата ми, в моята къща. Разбира се, скъпа, но сега не е ли малко късничко? Няма да се превземе. Артър, ти за Бога, защо винаги спориш с мен? Много добре знаеш, че на тебе ти допаднаха точно толкова, колкото и на мен. Добре, Памела. Ела тук. Ела. Ела, да си види. Мисля, че тебе ще се тревожиш. Ела. Да. Сядай. Как да се позабавлявам? Семейство с него. И кои са с него? Айде събуди се, де! Кои са семейство с него? Хенри и Сали с него, както и гостите ни за уикенда. Какво за тях? Ами, слушай сега, жа си тук и си мисля. Значи, толкова ужасни хора. Той вечно с неговите вицове, истории, а тя като пръкаща в любов мястото. Да представяш ли си, ако са такива пред нас, какви са отношенията на за мен? Но, Павел, чакай малко. Искам да се позабавляваме. Веднъж да се позабавляваме и ние. Но, какво трябва да направим? Оф, какво трябва да направим? То не е очевидно какво трябва да направим. Не, явно не. Просто трябва да сложим един микрофон в стаята. Да, точно това ще е. Не, чакай. Изключено. Не. Абсурд. Що? Как защо? Това е най-отвратителен номер, за който съм чул някога. Това е все едно да... Не знам, все едно да слушаш през ключалката или да четеш чужди писма. Не говориш сериозно, нали? Напълно сериозно. Забранявам да го правиш. На какъв завод да се правиш? Не вярвам, че е чак толкова трудно да разбереш. Ти откъде реши, че си станал толкова по-добър от мен? Не сте ме говориш така. Артър, не се превземай. Истина, Памела. Знам, че си вършил много по-лоши неща от това. Никога! Така ли? Никога не се върши подобни неща. Така ли? И да. А какво ще кажеш за случай в семейство Милфорд миналата Коледа? То беше Когато късно. щеше да се пръснеш от смях и аз трябваше да запушвам устата ти с ръка, за да не ни чуят останали, да? Какво ще кажеш? То беше друго. Не бяхме собственици къщи и те не бяха наши гости. Абе няма никаква разлика, бе.
Не бъди толкова мекушат. Наистина мисля, че това е много отвратителен номер. Вчера самата съм отвратителна, като си ти. По своя собствен начин и точно за това се разбираме чудесно. За първи път чум тази глупост. Сега, изведнъж ще решим нещо коренно да променеш характера си и това е добра. Престани да говориш така. Артър, за Бога. Ако ти наистина си решил да станеш толкова добър човек, то какво ще правя аз? Мама, не се чуваш, мила. Как такъв добър човек като теб ще продължи да общува с градина като мен? Ама, нали наистина не искаш да им скорим този номер с микрофона? Разбира се, че искам, Артър. Малко да се поздравляваме и ние. Стига се тръжка продукция. Не знам, Павел, не е хубаво. Също толкова е хубаво, когато намерим тези писма, чанчичка да намери Робърт и ги прочете от началото до края. Да, ме не ще да го правим това в крайна. Кой не е, бе? Ами, че ти също ги прочете. И какво от това не е нищо лошо да сме сторили, си вие ти го казахте. Добре, не? Добре. Ами пък, на теб ти скори такъв номер? Ами, търсува, че го погледна. Особено като не знам. Не знам, трябва да помисля. Няма време. Ще си помисля и ще ти кажа. Виж какво е. Могат да пристигнат всеки момент. Ами... А ти какво, да не би големия радиоинженер да не знае как да върши микрофона с високоговорителя? Това пък е най-лесно. Еми, хайде да ти го направи тогава. Ами? Ще си помисля, ще уведомя. Не знам, не мога така. Слушай, казах ти, че няма време. Колко ще се държа? 3. Значи, сега и като плодни, ще обядват първо най-вероятно. Това е место престъплението. Няма да те хванат, ако дойдат по-рано, аз ще ги задържа тук. Коя стая ще ги станеш? Ами мисля си да настаня в стаята в тъмното на коридора с жълтите кабети. Мислиш ли, че не става жълто? Ще стане. А ти всъщност къде мислиш да монтираш микрофона? Още не съм казал, ще го направя. Как мислиш, те сега да видя този, който би дръзнал да ме спре, разбираш ли? Ами той занимава се с неговата колекция. Ами от Петъруш. Толкова интересно. Артер, къде се губиш за Бога? О, здравейте! Здравейте! Имах работи съвсем спичени за време. Ние всички знаем точно с какво се занимавам в момента. Извинявам се, че бях Да, така. Няма да ни позволите обаче да я видите. Кое да видите? А кое бе? колекция. Колекция? Ще да ви кажа, че имате невероятно огромна и в същото време красива колекция. Къде се нървее, чакай да играм бридж. Обичаме да играем бридж, толкова много обичаме. Да. А вие всъщност как станахте толкова добри? Ами практика. Това е всичко. Практика, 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 знаете. По турнири? Ами все още не. Той много би искал, но... Аз чакам между другото една от вашите шеги. А има най-новата вчера сутринта. 200 дни, 300. Контра. И кажи за шегата. Два комара летели един е казал. Спри, че ми влезе муха в окото. Това ще играе наша. Ами да. Кажете някаква друга шега. Аз наистина много се забавлявам да шеги. Чакай да поиграем, Ами между другото, да кажем, така ли ми се доспа. Още ми робът. Ами не, всъщност, ние с нея нека да продължим. Много съм изморена. Артер също. Ами аз много... Познавам го. Много е изморен. Значи, стаята ми е приятна. Значи, в дъното в коридора, отбелязано стаята с жълтите тапети. Страхотен изглед на коридорите. Просто Добре, си играм. страхотен. Добре, предвидиш ли се? Голям, лека нос, да.
Бързо ключи. Си една отвратителна глупачка! Цялата идиотска вече отиде по дяволите! Боже Господи, слушай, уби ме! 800 точки, това са 8 лири, така! Обърках се, съжалявам, обърках се. Не можем да рискуваме. Още сега ще повторим всичко. Не моля те, наистина, ужасно съм. За Бога става да питам. Памела, чакай. Слушай, бихме целият път до тук, за да вземем пари от тази богата кучка, а ти да ми кажеш и да прецакаш всичко! Обърках се. За втори път тази седмица! Съжалявам, обърках. Обърни. Слушай, сега ще ми изпея всичко, почваме от началото и ще повтаряш. Слушай, те си знаят картите. Те имат кодове за анонсиране. Не знам, слушай. Естествено, че всичките 500. Още не е преди 3 часа. Добре, тогава ще оставя позициите на пръстите, он е номер с уморите. Слушай. Тя трябва да ги знаеш. Той издава колко карти. Абсолютно е задължително да ги научиш без грешка! С позицията на Дали следващата седмица ще играем всеки ден? Това е като тези цифри. Ай, невъзможно. Нещо трябва да става на вас да се е 10. Напротив, възможно, но това е като труд. Почвам. Кой излича точно това? Аз ти казвам една. Те знаят абсолютно всичко. Там около идва лесно. За Бога. Тройка с пъти и четворка с пъти. Добре, ама За Бога. Аз съм карал сница, кароте вече. Това е великолепна идея. Защо и ние да не се научим? Памела. Ми да, точно това ще направим. Но Памела, сега е толкова късно и... Точно това ще направим. Памела, наистина, не мисля, че е подходящ момент да сега да се За захванем. Бога, Артър, много ми се иска да не спориш всеки път с мен. Значи много. Много. Нямаш да взимаш новите карти, защото не можеш